Месеци, писане, писане, писане. Много писане падна. След като през 2021 година написах изчерпателно ръководство за въпросителните конструкции в английски език, обещах на част от учениците, че следващото ще е за граматичните времена. Също толкова подробно, описателно, изчерпателно, с примери и споделен опит от практиката. Направих го. Не в формата, в която очаквах, не е просто текст, не е просто теория. За мен е преживяване, преминаване през настоящето, миналото и бъдещето, докато обяснявам употреби и давам примери. Дали за вас ще е интересно, ще кажете. Дали ще ви е полезно? Да, със сигурност. И това е само началото. Началото на нещо, което тепърва ще се разгърне пред вас. И въпросителните конструкции и граматичните времена са налични в моя клуб за английски език. Готови за преглед, за научаване и употреба. И това е само началото. Защо започнах с граматичните времена? Защото всичко, за което ще говорим след това, се основава на времената. Когато говорим за предлози, примерите ще са в някое от граматичните времена. Когато ви обяснявам страдателен залог, пасивни конструкции, примерите ще са в някое от граматичните времена. Когато говорим за условен тип изречения, примерите отново ще са в някое от граматичните времена. Когато четем и превеждаме, ще ни трябват времената. Когато срещнете диктовка, ще ви трябват времената. Дори когато говорим за произношение, ще споменаваме времената. Във всички упражнения ще присъстват граматичните времена. Готови са. Можете да ги откриете в сайта на линка, който ще оставя под видеото. А какво предстои? Всичко останало. Очаквам ви в клуба.